Ден 28, no ганджа. Искам да направя едно леко обращение към хората, които още пушат. Няма да ти казвам да спираш и няма да ти казвам, че тревата е някакво зло. Само, че искам да се замислиш за момент. Ако ти помагаше наистина, дали изобщо щеха да ти минават мисли да я спираш? Тревата не ни прави по-спокойни, тя просто ни връща на едно място, където просто да сме нормални. Особено за дългогодишните пушачи. Аз пуших много години, не защото ми беше супер накрая, особено, а защото не исках да усещам и да мисля и да се сблъсквам с проблемите на чиста глава. Спирането не те прави щастлив веднага. Просто те прави по-буден и по-в момента. И само се замисли, ако това, което казвам, поне малко те подразни, значи вече си го мислил и ти. Не забравяйте, колкото и да е трудно, нещата стават стъпка по стъпка, ден след ден.